Натискай го, натискай го, натискай го, натискай го! Тука, тука! Браво! Браво! Айди! Друга Степане! Съдни ме да спочи само от тебе! Айди, искай покача! Гони, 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 връщай! Браво! Димаша, браво! Айде, подпорваме! Айде, айде! Аре, Куртела! Тръгвай, тръгвай, тръгвай! Айде, взимайте мъде! Аре, Антонио! А, така. Бут се прекалява на сигурно татин златен. Аре, аре Антонио сам! Дай нас, дай! Дай, дай, дай! Боцо, по-смело, бе! По-смело малко, какво си уплашил? Седни малко, успокой си, играй, бе! Всички са под напрежение. Без напрежение не са по-добри от вас, играй го такова! Айде, спокойно! А, така, айде, смело, взимаш, взимаш, взимаш и напред. Браво, браво. Са пастър си, а, така, пасники, пасники. Браво, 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 по-спокойно играйте, само по-спокойно. Аре, Диня. Да.
Аре, Боцо, ти чай! Аре, Боцо! Аре, Боце, тичи, тичи, тичай! Браво, Боце! Аре, Локо, взимаме! Не спирай, не спирай! Имаш! Арсяние, не е арсяние! Браво! Айде! Аре, Куратела! Браво! Браво! Нищо, нищо! Браво, браво, браво! Играй, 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 ама не с гръб! Браво! Браво! Айде, Георги! Браво! Ники, усмицата, Ники! Ники! Пумаунстър! Аре, Локо! Браво!
Боцо, оре, връщай, Боцо! Боце, взимаш, Боце! Взимаш, взимаш! Само го мереш и го путаме. Само го гледаш и не гони топката ми гледа. Как злобно го гледаш. Боцо, дай ръка. Абе, що се литкате, бе, момчета, бе? Не, пренавити са, те не да са стресирани толкова, колкото са пренавити. Не бързайте, бе, Ники, бе. Ма не, те па, супер прибързано играят. И то всичките. Е, го и то. Добре, момка, браво. Абе, момчета, какво правите, бе? Като цяло е близо, не би трябвало да има проблема, ама...
Добре, че може да се. Ма не игра добре. Не игра добре, не игра добре. Майко, майко, майко! Абе, то... Айде порете, айде топка! Искай топката! Ами напред! Имаш ли? Имаш ли? Не се излитите, не се излитите! Зимай, зимай, зимай! Аре, Антонио! Не бе, не я сгъвай бе, човек бе! Не я сгъвай бе! Девет, осем, девет минути. Не може си ги бързат. 20 пъти на матч си бързат връзките. Майка му стара. Девет минути, 8-9 минути. Даже 10 не са пълни, по-малко. 8-9 минути. Майкъл! Ай, бе, дай, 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 дай,
като мухи без глави са днеска всички. Баш. Айде напред, отивайте! Ники, тичи, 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 ама не се литкайте! На кой, бе? А, момчето, успокойте се, бе, вие само чистите, бе! Абе, деца, какво ви става днеска, бе? Всеки гледа се отърве от топката. Аре, Антонио! Де какво ста? Взимай, бе, не ме. Лазар, ти си! Седем минути. Но за те тотално издишат. О, не, това не. Това не. Край, тази изгубиха. Не, бе, човек, то не, то не става въпрос за това, то нема такова, то е... Аз историята с контратака ми е ясна, ама те дори това не могат да се изпълнят като хората, защото те, то припряно, то всеки гледа се отърве от топката, да. Айде! Вътре! Пак! Ти си Ники! Браво, Нори! Добре! Нищо бе, аз после нали ще го кача действие. Действие си, не се присъединете. Алеле, майко. Чакайте, не! Двама сте!
3. Човече, аз вече мочим да направим. Абе, Лазаре, бе! Давай, давай, Тони, фей. Ники, взимай. Айде, Алек. Уф. А, идеално. Хайде, Антонио! Алекс, него бе! Е, не. Ники, ко правиш, бе, братче, бе? Гля, какво стана? Гля, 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 гля! Не. Смяна. Уха! Свърши ли? Да. Приключи 100 тъч. След корнера ще свири край. Трябва да я свърши, защото са 30 минути, главите си удариха. Ай, първа!
Хайде! Браво! Добре! Давай! Давай! Тръгли, бе! Бас! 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 Бас!